И здравейте хора, аз съм Майкъл от PvP България. Сега отиваме на лов за хакерчета. Има много хакери в топката по принцип. Сега ще видим дали са на линия. Ето този го подозирам за хак. Нещо се попазва. О, хората само килара, горето трябва да е килара. Само как тайна се прави тук на някакъв мокниве. Хора, тук са ми клипчетата, само един, защото другите съм ги изтрил, защото са поснати в YouTube. Може да ми видите канала на Елин Стоилов звате. И да кажа, админите са тук, Jumpsy Crossfire, и хора да кажат, че има някакъв бъг с SMS системата. Не, това админите си преценяват дали го казват. Но аз мисля да го кажа. Хора, отивам на лов за хакери. За хакери отиваме. Тук нещо. И хора, сега отиваме за сега отиваме. Хора, много хакери има. Леле хора, но големи хакери сте. Те какво пастят цено? О, легендарка! Цено това ще я метне. Те ако я метне след така и мърса. Хора, отиваме на Варпент. Леле хора. О, Кир 214 хакер е тука. Той сигурно се изпратил за амбан. Леле хора. Хора, сега малко ще хора, сега кой игра лига? Хора, на лав за хакери не се намира чак толкова.
Леле, ето хакер. Леле, хората беше чист хакер. Леле, хората голям. Много голям хакер. Сега ще го видим пак. Хакерчето. Леле, хора, да му се побие кутата. Леле, хората мисля, че е килаура. Леле, хора, тук сега да отидем на Warband. Да видим за хакерчета. Хора, Warp. Значи сега ще отидем на Warp. Да видим за измама. И чао, хора, това не е сигурно, няма да има измама, само за малко. Защо в 12 сяда? И мен ми е 6, но аз съм ти го приготвила, пък ти ако стоиш 12. И чао, хора, от мен. Това беше. Абонирайте се, харесвайте и коментирайте с приятели. Чао! Баба YouTube.